клиника City Dent Усмивка вярваме, че всяка усмивка заслужава внимание. Затова всеки месец в нашия екип се включва специален гост – ортодонтът доктор Карим. С богат опит и доказани резултати, той е специалист, на когото се доверяват най-вече младите хора. По време на прегледите доктор Карим работи с прецизност и индивидуален подход. От поставянето на брекети, през ежемесечните контролни визити, до финалните корекции, всяка стъпка се извършва с внимание и професионализъм. Резултатът е повече от видим. Правилно подредени зъби, здрава захапка и усмивка, която носи ново самочувствие и увереност. Пациентите на доктор Карим винаги си тръгват доволни. За тях посещението в клиниката не е просто медицинска процедура, а крачка към промяна в начина, по който се възприемат. Доктор Карим доказва, че ортодонтията не е само наука, а и изкуство. Изкуството да създаваш усмивки.